Здравейте, колеги! Вие сте отново с Forex Mania. Аз съм Димо Димов с краткия коментар на пазара. Отново започваме нашите ежедневни коментари. В петък и вчера нямаше коментар по проста причина, че бяха празници, католически великдени. Голяма част от финансовите пазари не работиха, но вече всичко работи нормално, така че станаха движения. Има доста интересни неща за коментиране. Към момента това, което виждате на монитора, е агресивната менторска сметка. Имам две позиции. Едната е, така да се каже, вечната, вече австралийско-новозеландски. Казвам вечната, защото тая позиция я държа може би вече над месец и половина. Ту нагоре, ту надолу. В момента съм за надолу. Какво търгувам? Търгувам, че има една голяма консолидация, която според мен може би е в триъгълник. Ето за това тук говоря. И просто, когато дойде към горната граница, аз продадох. Преди по-рано стопа ми беше тук, но след като днес видяхме, нека да минем на ден, след като днес видяхме, че пазара тръгва да ускорява надолу, просто преместих стопа на някаква минимална печалба. Така че каквото и да стане, тук от тази валутна двойка аз няма да загубя пари. Надявам се да изкарам. Като ако идеята ми е правилна, би трябвало сега да видим още по-голямо ускоряване на движението надолу. Още една позиция заех по-рано днес. Това е в евро-австралийски долар. Като тук купих с идеята, че имаме движение корекция, пак ново движение нагоре. Тук бих очаквал да видим нива около 1.51-1.52, като за всеки случай съм ограничил риска си, буквално само 20 и няколко пипса рискувам. Защо съм го направил? Защото ако идеята ми е правилна, трябва да имаме импулс, корекция, нов импулс. И когато имаме импулс, корекциите са максимално ограничени до 62%. Ето, виждате, ако пуснем от тук едни фибоначи, стопа съм го сложил под 62% корекция на движението, което е от днес. Така че това е, което ми се струва най-читаво, и това търгувам. Иначе при евро-долар имах по-рано, де факто до вчера имах позиция за надолу, но пазара, виждате как тук, това е на дневна графика, как цикли като че ли корективно след това качва, така че излязох от тая позиция и ще трябва допълнително да се оглеждаме, да видим как точно ще се развие самото движение. Няма към момента сила за надолу, така че видяли обаче ускоряване, най-вероятно ще вляза отново къс. Иначе друго, което е интересно, само че изключително опасно към момента, е паунд долар. Паунд долар като че ли тръгна подновяване на тренда и сега имаме може би корекция, но към момента все още не смея да взема къса позиция, но тук също ще го гледам с идеята да се продава. Нека да видим и до утре как ще се държи, така че утре тук може да взема къса позиция. Това като цяло е най-интересното според мен от валутния пазар. Ще се видим отново в утрешната Forex Mania. Желая ви успех!